Как попаднахте в интелект и какво ви вдъхнови да станете част от нашия екип? Всъщност, конкретният човек, който ме вдъхнови, отново е Ваня Ананиева, че интелект се грижи достатъчно добре за своите ученици, но и за своите преподаватели, а също така и начина, по който подхождаме към хората, е нещо, което на мен лично ми харесва. Индивидуалният подход към всеки ученик, както и това да помогнеш не само в познанието по езика, но и да окажеш някаква чисто емоционална, ако щете психологическа помощ. Всеки един има нужда от това да бъде изслушан. Какво ви мотивира в ежедневната работа? Моите ученици, защото учениците на интелект са на различна възраст, с различни нужди и когато ти успееш да направиш така, че някой да си тръгне от твоя час с по-добро самочувствие, научил малко повече, заинтригувал си го да направи нещо. За мен това е един от основните постулати в преподаването, да накараш човек да влезе в час с удоволствие. Има ли нещо специално, което ви кара да се чувствате горди и удовлетворени всеки ден? Онова специално нещо, което ме кара да изпитвам удовлетворение, е начина, по който се справям с всяко едно предизвикателство в работата, защото всеки един ден е свързан с някакъв вид предизвикателство. Факта, че имам подкрепа от страна на колегите си, от страна на ръководството на екипа. Има ли момент, когато сте видели истинска промяна в живота на някого и това ви е развълнувало? Да, със сигурност има много такива моменти. Моменти, които са свързани с промяна на, да речем, тинейджър, който тръгва по нормалния път за всеки един човек, който намира себе си, който намира смисъл в живота си, или човек на години, който преодолява някаква физическа или психологическа трудност. Много от моите ученици имат отлични академични постижения. Това също ми носи удовлетворение. Как бихте описали атмосферата? Атмосферата в интелект е приятелска и свързана с много взаимопомощ. С какво бихте сравнили екипа? Екипа е един жужащ кошер. Екипа е едно семейство и точно като в един кошер, работливите пчелички си вършат работата. Другото, което е тази точно семейна атмосфера, това, за което говорих, че човек може да сподели, може да получи помощ, може да получи рамо, на което да се облегне. Затова за мен интелект е повече от семейство. Какво смятате за най-уникалното предимство на езиковото училище? За мен най-уникалното предимство е, че ние се грижим за индивидуалните нужди на всеки един човек. Грижим се за това нашите курсисти да върват с темпото, което на тях им е необходимо. Много е важно да знаем кой от какво има нужда, дали в професионален план иска този човек да върви, дали в чисто академичен план. Това съобразяване с нуждите на клиентите или на курсистите е много важно според мен и това прави нашето обучение уникално.